Талантът според Википедия е две неща. Едното са умения присъщи по рождение, а другото е умения, които се отварят с опит. Обаче чуйте той. Широко разпространено е мнението, че талантът е само последица от вродени генетично обусловени характеристики на дадено лице или дар от Бога. Който мисли така, трябва да се застреля. Вижте, че там пише думата мнението. Това е мнението на много хора. А всички знаем, че повечето хора в днешно време са тъпи. Факт. Но дългосрочните експерименти и педагогическите изследвания, провеждани в СССР през 50-те и 60-те години, довели до версията, че всеки нормален човек има заложби на всеки талант от раждането. Тъй, че дори да не можеш да пееш, можеш да се научиш да пееш. Ще ти отнеми време, ама ще се научиш да пееш, ако искаш да пееш. Този талант, за който хората си мислят, не съществува. Това, че хората си мислят, че талантът е дар от Господ. Супер силата да си добър в нещо. Или го имаш, или го нямаш. Надарен си. Не съществува. Тоест, има хора, които наистина са надарени и могат нещо повече от други. Обаче за тези хора не ми пука. Защото всеки може да постигне, който те могат да постигнат. Но кой ни кара да си мислим, че талантът е дар? Всички. Всички не карат да си мислим, че талантът е дар. Възрастните идиоти, малките деца, които са се научили какво е талант от възрастните. И най-вече телевизията и интернет. Music Idol, гласът на България. България търси талант. И го търси, между другото той е фейк as fuck. Да, правилно ме чухте. България търси талант. Как човек дърпа кола с хуй? Ще дърпам автомобил. С какво ще го дърпаш автомобил? С... С хуй. Добре, Торе. Окей! Чудя се, кога ли ще му влезе в употреба? Ей, закъсах. Лада ми, дръпни школата. Между другото всичките тези предавания, поне в Америка, са фалшиви. Не знам за България, но в Америка са фалшиви. Така че изобщо не се занимайте с тези предавания, които търсите таланти. Бах мало. Не здре. Лично от моята гледна точка, като започнах да свиря на китара, не знаех какво искам да науча, просто почнах да се уча. Естествено, в началото бях най-отвратителният китарист на света и за дълго време звучах отвратително, обаче с течение на времето се лечеше, че ставах все по-добър и все по-добър. И да, не казвам, че в момента съм добър, обаче 100% мога да потвърдя, че ставам все по-добър и все по-добър. Аз не си мислех, че имам музикален талант. Не си мислех и че няма музикален талант. Като бях малък, просто не ме интересуваше тая дума талант или каквото и да е там. Не се интересувах от той, просто исках да се науча на китара и се научих да свиря на китара. Тали се още се уча. Обаче какво, ако някой ми беше казал случайно: ей, остави китарата и започни да се занимаваш с нещо сериозно. Остави си китарата като хобби. Какво ако някой ми го беше казал това? Добре, че никой никога през живота ми не го е казал това нещо. Обаче, ако някой ми го беше казал, сигурно щях да оставя китарата наистина, щях да свиря един път в месеца и накрая щеш да ми писне и да я хвърля на тавана. Тука. Аз съм музикален инвалид. Да, така е. Наистина си музикален инвалид, ако нямаш уши. Само че за да го кажеш това, трябва да можеш да говориш. А всички знаят, че глухите са и неми. Не се обиждайте, глухи хора. Аз не мога да пея.
Това изречение, като го чуя, ма тригърва и ма тригърва и искам да се самоубия, като го чуя. Слушай се, повтаря след мене. Аз не искам да пея. Аз не искам да пея. Защото всички хора, които не могат да пеят, никога не са искали да се научат да пеят. Или всеки има талант, или никой няма талант. Хората без талант буквално са се родили с някакъв недостатък, за да го нямат този талант. Например, за да свириш на китара ти трябва ръце. Всъщност не ти трябва, този човек свири с крака. Но ако ти функционират почти всички органи като на един обикновенен идиот, тогава честито. Талантлив си. Вярно ли е, че някои хора могат да пеят? Не, вярно е, че всички хора могат да пеят. Един велик български ютубър каза. Линк за канал му в описанието. Той каза, талантът е амбиция в действие. Не знам дали той го каза между другото, обаче от него го чух за първи път. Талантът е амбиция в действие. Точно, ясно, кратко. Това е таланта. Мерси. Това е таланта. И да, в този клип се повтарям 69 000 пъти, защото на вас ако ви кажа нещо и не го повторя, вие ще го забравите. Обаче ако ви го повторя 68 000 пъти... Ще го запомните. И той, че сте по-дърти от някой, не означава, че не можете да се научите на нещо. Той не трябва да ви оправдание. И да, казах дърти. Възрастни. Стари. Над 35 години. По-близки до смъртта. Утре се обаждам на катафалката. Просто трябва да си признаеш, че те мързи. И тук не говоря само за музика. Говоря за абсолютно всичко, което хората си мислят, че е дар, талант. Да си смешен, забавен, да си креативен, да рисуваш, да си актьор, да си поет. Абсолютно всичко, което хората си мислят, че е дар от Бога. Можеш да се научи от всеки един човек. Освен той на баба Ванга. То той нейното не е талант, то е... Супер сила. Та има ли талант? Не. Не, твърде не. Твърде не. Вижда съм, но няма. Хората, които си мислят, че таланта е дар от Господ, са прави. Талантът е дар от Господ. Обаче Господ не е толкова стъп и го е дарил на всяко едно човешко същество, което просто го мързи, не го използва.